Влог номер 2. Обратно в Германия. Обратно съм в Германия и трябва да си намеря работа, защото преди месец напуснах работа, за да може да се превърна в България. Защото щяха да ме пуснат само за 5-6 дни, а мен не ме устроива за 5-6 дни. Сега сте повече. Ще ще на море. Брат, имаше сватба. Да. Трябва да го измислим какво ще правим. Като цяло няма много какво да снимам тук, защото е бая скучно в Германия. Поне за мен и поне в града, в който живея. Поне всяка събота и неделя има битаци навсякъде, така че отиваме на битак и ще им дали ще намерим нещо интересно. Това е като цяло. Се опитвам да снимам някакви неща. От понеделник трябва да започваме на фитнес. Трябва да влезем малко във форма, след няколко кила. Така че и като цяло нямаше битак. Сега се прибирам и после сме на свирене. Стоям малко там. Отиваме на свирене. Да направим един аутфитчек. Партито приключи. Беше много шумно. Бе тъпо. Бая шумно. Яденето беше добре. Ще им утре какво ще става. Така, бях на интервю за работа и ми казаха, че ще ми звъннат в петък. Този петък. Ако ми звъннат, ще работя в ASICS. В ASICS просто ще в складовете да ги приготвям за опаковане. Като цяло ще имам петък, дали ще почнем работа или не. Записахме си на фитнес. Седмицата започва добре. Така, бях на фитнес и сега отивам да се постригвам. Ще правя бъскът. Буквално години не съм бил бъскът. Така че бил съм с много дълга коса. Време е за бъскът. Сигурно 4, повече от 5 години аз не съм бил бъскът. Така че ще им как ще изглеждам. Не искам! Не, честно. Какво си причиних? Какво си причиних, честно? Нищо. Цяло била, просто имам много голямо чело. Много голямо чело и не ми отива бъскът. Аз това като цяло не се правя бъскът. По-натам ще обоядисаме. Ще обоядисам косата. Видим как ще изглежда. При съм бил обоядисан. Ама това беше 2019-2020. При 5-6 години, така че е време да обоядисаме тази коса. Сега се прибирам и ще видим как ще реагира приятелката ми на новата ми визия. Най-после дойдохме на битака. Сям някакви неща. Да им дали ще има нещо интересно. Ко? Има наистина много яки неща по тези битаци в Германия. Аз като цяло търся при тези старите неща, защото има наистина много готини работи. Например, като тези очила за буквално 50 цента, тази запалка за 1 евро. Ами, това беше от битака, това беше като цяло от влога. Тръгваме се от битака с едни очила и една запалка. Това е като цяло от днешния влог. Другата седмица ще нямам още нещо.